Da, ovaj moment здесь вот? Нет, нет. Так что слезем у тебя? Дай напред сумму. Назад, скажи, конечно. Да. Да, горе съм. Да, но тук не бяха и грехи. Не бъде на ти горе, тя е сестра ми, горе смисъл. Четиримата с племените сте. Ай, сега ще правим дървата. Преди да ги взема от градинката в 4:30 и тук на двор, как вече стоя, ако ще ти чакам.
Поставим. Лишь воно все піде. Значит, какой играчки мы здесь взяли? Я зашел их донесу. Гори. Даже ако трябва на пошлани да ги направим, трябва един върху друго, пока вече утре ще чиста друга пича да се отирам. Аз имам в мен. А, ето. Ще надарем. И едно от копия. Не, тук. Ага. Само името отгоре се напиша. Само името? Да, името. Само да го намеря.
Я да видим, ще стане ли? Махнала съм само и кечета да не ти драска на батлета. И аз пък с обувките, която е готвам. Точно ще не. Я да видим, или ти е малко голямо. Ми трябва да напълниш, да станеш силен мъж, нали? Да. Ти за колко си е? 8. Е, вие ти си голям мъж, втори клас ли съм? Да. Къде учиш тук? Да, във Василевски. И на колко си? Василевски знаеш кога? Сега са на 8. Айде сега окажи ми то. Какво направи Василевски? Спасила България. Нали? Първи клас, така ли? Не, втори. Втори клас. Искате ли да ми направиш нещо от конструктора? Искаш ли? Да. Това всички работи. Това сега е земята. Ви на вас трябва много да ви е весело така, че тримата заедно. А пък? Е, това пак е земята. Можем да ги комбинираме. Ей, не! След това да ги закрепим. И така, после да спустим кръщи. Чай аз. Щупо. Ай, бяхме на бързичата. Трябва да тръгаме. Трябва да тръгаме, че тя се смакулата от себе си. А ти защо си толкова сръм?
тебе. Чекай, не звали за конструктор. Ти ли си собственичка? В този чувал са разпалки. Да. В един на чувал са разпалки, че? Побаваш се да. Да си ги палите. Само билета бил в колата ми. В буса ли е билета? Ау, да, и тук търсите. Ивко, да, да, тук е, чакайте, сега ще го дадам. Ивко, търсим да. Ивко, на колко си годинки е? Ти знаеш това нужда ли обаче? Не, билета за дървата. Билета за, смисъл, документа за дървата. Той е много си на високо. Поставя, що си колко се нужда, че е? Не запознаем. Той ли изчезва ли? А, това тук да ми се забравите, мога да кажа шума. И той за... Той е за перата. Ай, се чума. Искаш ли да ме елиш? Готова. Това ли искаш да направиш? А? Намериш ли тушки с сабун? Тушки ли сте? Тушки ли сте? Те няма да са, че много големи на тебе. Тези бутушки. Този бело чорапче би трябва да е. Да, е А, големи са мая. А, много големи. На кака? На тебе ща? Бягай другото кръчите. Имаш и яки, бутушки. Ето ми е пушка с снайпер. Аз ще те напрезнем обувки. Така ли? А ти сигурно мене не може да ме дигнеш, защото съм 36 кила. Не можеш ли към мен да ме дигнеш? Кой не може да дигнеш? Аз съм 36 кила. Това е 36 кила. Нещо? Ти ще ме дрежи в целка. Не ли дай? Тръгвате ли си? Тръгват се макаме.
тръгваме, да? Останем да играем с играчките. Много да притесняваме. И сега има чаралка. Айде, майко, чао. Чао, чао. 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 Айде, чао. Чао. Дай петто. Ивко, чао. Айде, Ивко. Дай петки. Дай пак. Ай. И да последно. А, добро. Да взема чека, ще ги спиша. Нужда ли? Чао. Да. Може да пейсим направо. Тук има доста контуризми. Мога да сега така и Носите на дървата за зимата и чистата да има дрешки. Имате прекрасни деца. Много хвайди са, да. Ма те четири са. Те пак са ваши. На едно, ми са ваши, другите са на другото мишо. Много са хвоя. Направо къде гледам четиримата. Имам по-голям сън, който е пред баща си. Ето това е най-голямото богатство. Това е на 13-6 класа и там. А той не ми праща две години, когато сме родени. Аз ще им каза, работя в морето, в Кипър бях. Нищо не ми праща той. Майка ми помага. Пратиха малко бани в прибавени, защото малко да си починя, аз съм върнах от сезон и така. Ами добре. Лов ден. И на вас лова вечер. Хайде. Чао.